Здравейте, разговаряме с Ивайло Бибев от отбора на Comverse. Днес се записахте загуба с 2 на 6 от Experian, но пък ти грабна трофея за играч на мача. Това е хубаво вино, което от Българска асоциация по мини-футбол те наградиха за играч на мача. Наистина доста се раздаде на терена, вкари попадение, много красиво между краката на вратаря. Да, как видя среща срещу Experian? Ми доста добре играха момчета в интерес на истината, ние можеше да се разведем повече. Малко повече тичахме и си подавахме, мисля, че доста повече можеше да ги затрудни. Имахте ли тактически план преди среща, как да се развие тя, или объркаха плановете ви съперника? По принцип се събираме, обсъждаме преди мача, кой да играе, как точно да играе, но зависи, трябва ни още опит. Да, така, имахме събеседник, който изпратихте от вашия отбор. Явно криете от нея тактическата си постройка, защото тя не можа да ни каже нищо за планови за матча и за вашите цели в шампионата. Може би ти ще ни ги споделиш? Обикновено се, да. Се включваме само момчетата, докато обсъждаме футбол. Момичетата редко ги включваме. Те са повече за публика, естествено, и подкрепят. Това не е важно. Наистина, въпреки загубата, тя сподели, че няма как да се откаже от вас и ще ви подкрепя до край и във всяко ваше начинание. Да поканя и другите да дадат повече, защото публиката наистина е малко. Абсолютно, да. Не трябва повече подкрепа за побеждаване. И трябва да кажеш, може би, че тук стават страхотни мачове, дербита, които си заслужават вниманието на зрителите. Интерес, наистина, да, имахме преди момичета, които снимаха, т.е. от колегите, които снимаха мача, но в последствие започнаха да не идват, за което искам да направя забележка. Хубаво, да ни разкажеш малко повече за себе си и за състава, разбира се, на Comverse. Млад състав, млада фирма. Стараем се много. Много съм благодарен на колегите, че организираха въобще този отбор, защото благодарение на тях съответно сме тук. Всеки по сам нищо не може да направи от нас, но като отбор мисля, че предстои да се престане да се поговорим. Как виждаш конкуренцията във вашата лига е No Manchester, сред отборите, които се създават в нея? Лига са малка част от тях, но ти има сравнително добър отбор, мога да кажа. А в Премьер лиг имаш ли наблюдения там? Не съм гледал Manchester за сега. Тоест, не знаеш, може би, че отборът на HP така е трикратен шампион в тази лига и скоро няма кой да ги детронира от тази позиция. Не съм чувал. Може би един ден Конвърс ще ги свали от трона. Зависи от нас. Добре, а хубаво да ни разкажеш тогава, следите ли тук лигата и въобще, може би и българския футбол, европейски футбол, имате ли любими отбори? А управлявам следим тук лигата как се развива, съответно нашата позиция в лигата. От европейските отбори, аз лично на себе си мога да кажа, че Ливърпул е най-добър отбор. Ливърпул? Да, и се надявам тази година да грабна Премьер Лиг купата. Да, най-накрая след толкова много години чакане са в отлична позиция в шампионата. Да, радвам и се надявам да спят тази неделя срещу Ман Сити и до по-друга ценица срещу Челси. Добре, а подборските отбори, клубни, имаш ли фаворит? И не симпатизирам на никой, ще бъде искрен, но може би Лудогорец най-добра игра. Лудогорец. Беше ли на мачовете от Лига Европа или нямаше тази възможност? Няма възможност. Гледах ги само по телевизията. Добре, как смяташ, че има ли нов шампион тази година в България или Лудогорец отново ще дигнат трофея? Надявам се, Лудогорец на по-късно също ще стане, защото според мен те не заслужават. А как виждаш едно евентуално участие на Ливърпул до година в шампионската лига, като евентуален шампион на Англия? С новия треньор, надявам се да не продадат от играчите си, които са към момента не са чак толкова известни, но играят страхотно заедно. И се надявам да постигна доста успехи, в който не се съм като истински фен, разбира се. Отлично, да си пожелаеш нещо за себе си и за отбора. Може да би още такива прекрасни награди да печелите и за бъдеще. Това е пак благодарение на колегите, че ми избраха. Но надявам се следващия път да се представим по-добре, така че да донесем радост и на тях, че ни гледат. Пожелавам ви успехи. Дано до година се срещаме и в Премьер Лиг, не само в долните дивизии. Надявам се и аз да се случи. Успех! Благодаря.